Здравейте, приятели! Днес ще направим една кратка разходка в един от най-предпочитаните квартали за живеене на София, квартал Лозенец, за да разберете 5-те основни причини, заради които хората избират този район. Лозенец се намира в непосредствена близост до центъра на София, като същевременно предлага спокойствие и зеленина, нещо рядко срещано за толкова централна зона. Лозенец е микс от стара градска чаровна архитектура и нови модерни жилищни сгради, което го прави изключително подходящ за живеене, за различни стилове на живот и предпочитания. В квартала се намират реномирани училища, детски градини и болници, което го прави особено предпочитан за семейства с деца. Кварталът има много зелени пространства и граничи с Борисовата градина, един от най-големите и красиви паркове на София. Кварталът разполага с отлична транспортна свързаност, включително метро, трамваи и автобуси. В района се намират множество магазини, аптеки, офиси и заведения.